Здравейте на всички! Днес ще се пробваме да правим крем карамел. Но интересното е, че за първи път ще го правя, така че се надявам да стане. Ако не, поне ще се смием накрая. Нека да започнем с необходимите ни продукти. За самия карамел ще ни трябва една чайна чаша захар, една ванилия, 7 яйца и 1 литър прясно мляко. Тъй като ще правим крем карамела в такава тава, тъй като трябва да е на водна баня, сипваме сега карамела, за да може да изтине. Сега гледаме да разбием яйцата. Проверка. Проверката виж на доверие. Яйцата сме ги разбили. До толкова мога да покажа, тъй като не искам да местя статива. И е време да добавим захар. 15 лъжици захар. Мама, предателката ми е писала: аз се отказах от крем карамела. Представяте ли се? Представяте ли се? Но ние продължаваме. Почваме да разбиваме яйцата заедно с захарта. Разбихме яйцата, сега е време да добавим 1 литър прясно мляко. Добавям една ванилия. Само да кажа, че щях да правя тирамису, но се промениха плановете. Така че, Коки, ако гледаш, утре няма да ядеш тирамису. Съжалявам, приятел. Да. Предателка такава. Ами, мързяме малко. Ако няма цяло литър прясно мляко, затова не ми се справиш. Включили сме фурната на горна и долна фурна на 150 градуса, предварително да загреем. И в една по-голяма тава, сега ще покажа, в една по-голяма тава съм сложила горе-долу 2 чаши студена вода, подчертавам студена, това те се чува, че покой карамела. И тъй като нали, трябва да го правим на водна баня, все пак. И ето го карамелчето. Ей, така правим. Пукна ли се? Пукна се. Стой бе. И много важно да следим да не почне да врие водата. Ако почне да врие, добавяме още студена вода. И така за час и 30, час и 40 минути. В момента на истината, чак малко ме е страх. Еха! Да, мисля, че го пишем успешен опит. В крайна сметка това от мен. Надявам се да ви е харесала рецептата и да ме последвате за още такива. Бай!